Днеска ще се боцкат ветровете, там дето отиваме, ще ме издуха. Днеска няма никаква видимост, никаква файда от бинокъла долу. Не знам дали ще го взема, че да ни го мъкна и него да тежи. Ще идем да проверим пак бора. 2-3 дена по-късно от последното излизане. Последно добитъците почти всичките бяха с кокалите на кратуните. И днеска ще завъртя, предимно ще опитам през гора, ама то, знаете, аз всеки път говоря само в гора ще въртим, защото лошо времето и като отида там и се отплесвам и почвам да се тикам в страните, понеже пък най-вероятно днеска, ако се засекат моите очаквания, ако ги намеря изобщо днеска, да видим дали има промяна последните 3 дена, дали са хвърлили тези последните групи, които ги видях последните дни. Ще видим докъде може да стигнем, защото времето е много лошо, както виждате. Минус 2 градуса показва. Сняг. Кишевгарен сняг. Ще бъде много трудно. Знам, че горе на високото, докато премина блоковете, евентуално да стигна до всичките места, които искам да обиколя. Ще бъде доста трудно. Даже днеска съм си взимал и втори комплект дрехи, втори обувки. Че не знам, ще видим. Тук приключвам и вече евентуално, ако доживеем, сме някъде по горите, ще се пусна. Бай! Добро утро! Тъй, преди 10 минути влизам. Днеска пак обичайните места, където бяхме последния път. Последния път, когато завършихме с тази група от елени 8-10 парчета, които всички животни бяха с рога. Там, където се нанизаха в гъстото. Значи по принцип днескашната идея беше там да позавъртя. Най-вероятно заради времето няма да вляза там днеска. Какво очаквам днеска и къде, аз честно да кажа, аз се чудя днеска на къде да въртя. Един оглед ще бъде тук обичайното място да видя да оседва ли тези 2 дена не съм идвал тук. Нарочно ги оставих малко. Не знам нали какво се е случило повече. Времето много лошо. В смисъл лошо от към видимост. Иначе времето е прекрасно, приятно, хубаво, слънчево време. Лично за мен е супер. Тъй, да сдорим на думата. Пак до някъде може би скучно ще бъде. Нещо, което виждам, не знам от тук долу ще мога да покажа, понеже много често, ето това дърво в средата, чакай ще отидем близко. По принцип, накратко, обичайния оглед. Очаквам животни да лежат долу ниско в голямото дере.
евентуално по байерите. Ето това преди 2 дена го нямаше отсреща и отсреща. Не знам колко може да се вижда. Тези места преди 2 дена близко до тук. Ето прясно е. То е трито. Трито има и ръбано, обаче трито тук е ръбано. Той ще е днеска. Той се очаква, аз очаквам ако засека животни. Да, евентуално може да има и той от зъби. Поне според мен дето. Но виждам, че то тук доста е бутано. Добре, тръгвам към бора, паузирам тук, оставям, виждате. В момента тук е добре. Значи ще има проблеми докато пресека блоковите, там вятъра. Този път няма да е срещу мен, поне тук, което виждам тук как навява снега. Ще ми идва леко дясно. Ще видим. Още едно ново място. И ръбано, и трито. Значи момчета 10 на 15 минути се връщам по-късно. Опитвам се да огледам първо борчето, за да бъда що горе сигурен, че съм го попроверил така на общ план. Отнема поне 30-40 минути тук. Обаче и до някъде снега ме затруднява, защото ако през тия 2 дни има някъде нещо и зависи как е паднало и е по-трудно забележимо. Виждате и колко пръчки, колко капина пак. Обичайното ви покажам едно и също. И е много трудно забележимо. Зависи как ще е. Тъй, че до някъде е добре, че има сняг. От друга страна не е добре. И в момента се чудя и аз как да го въртя. Странично или надълго. Трудно е. По-скоро този път ще спуснем надолу и ще го въртим дълго, за да излезем оттатък при мешетата, където ще... А по принцип задържат тук, долния край, когато са тук. Той зато и белено трито ръбано е тук долу, а татъчната страна няма почти нищо. Тази година не съм ги дигал от тук, не съм ги засичал тук, обаче пък има последните 2 пъти все по-чести белези има, че са били тук. Най-вероятно в тъмната част или може би при вечер. Малко там преди да спра, попаднах случайно на стъпки. Почти се заличаваха вече от снега. Бяха така по-едрички, възможно и да са от елен, но възможно и да са от кошута, не съм сигурен. Защото почти бяха заличени. Чао, оставям, продължавам тук огледа и най-вероятно пускане след около 30 минути отново. Понеже всеки път едно и също. Доста скучно става, доста тъпо. Верно, различен ден, различен шанс, ама така нататък. Бай! Тъй. Момчета, стигам до блока. Идеята ми днеска беше и се надявах, че ще успея като дойда тук да направя един оглед на блоковите преди да продължа. Съответно от тук исках да огледаме горе. Ето горе барите, които въобще от днеска няма никаква видимост. Бинокъл е почти безполезен, че е тук. Въпреки че днеска съм и тръгвам да пресичам. На пръв поглед там докъдето мога да видя. В момента няма никакво животно, поне от тук не виждам. По блока, което ви обясних в първото пускане, че не очаквам да има животни по време на той валени през блока, освен ако нещо
не се движат, не преминават оплашени от някъде. Само да ви покажа, отдолу под самия сняг почти навсякъде е някаква киша, което не е добре за обувките ми. Днеска може би беше правилно да се излезе с бутуши, обаче аз много не мога с бутуши да движа. Мъчат ма. Ще направя обичайната обиколка, ще се качим горе на високото, оттам ще опитам да огледам, ако от по-близко вече успея да фиксна дали има някакво движение. И най-вероятно ще искам да огледам покрай дерето, понеже има смисъл, смятам, да се направи. И след това имам намерение да се мушна в един гастак. Той ще ви оставя за по-натам във видеото, като стигна. Няма да ви подскажа точно къде. Последния път влязоха там 8 животни. Умишлено не съм идвал, не ги закачам. Но там в момента не е за там по принцип да се обикаля. Ще видим вече докъде ще стигнем, колко ще съм уморен. Понеже виждате, просто няма видимост за бинокъл, което много затруднява нещата. Чао, оставям в тук нормалните неща. Тази година ви покажем едни същи места. Не отивам на другите горе, ния край байрите оттатък не съм ходил, по-от самните не съм ходил. Натискам тук, понеже животните 2-3 групички засичам тук през 2-3 дена. Разчитам на тях, ако нещо има. Тъй, здравейте отново. Доста време по-късно от последния път. Даже не мислех и да се пускам. До тук нищо, почти никакви движения, такива епизодични движения на, те да го нарека, единични бройки по 1-2 животни. Приличат ми, че тук долната диря ми прилича, която почти е заличила, както и тази. Че са, ето, доста са големи, така че смятам, че са от елен. Но след като са толкова заличени, не мога и да определя на къде е движило, най-вероятно са вървели нататък. Тук вляво големия баир, няма да обяснявам всеки път едно и също, че става доста досадно. Големия баир, на пръв поглед нищо не видях, предполагам, че някъде има да лежи нещо. Само няколко кошути, които просто стоят на едно място там по храстите и ги ръбат. Погледна ги с бинокъла, кошути са със сигурност. Ето тук вижте къде е ровило с копитата тази нощ, тук е позадържало животното. Честно казано, тази слаба видимост много ме ограничава от към бинокъл. Аз днеска много се надявах и разчитах на бинокъла. Сутринта като станах видях, нали, какво е времето. Умишлено даже тръгнах 1 час по-късно от той, което смятах да правя. Надявам се на връщане снега поне да спре. Той понамаля снега, малко видимостта се подобри. Но ако беше ясно времето, слънчево както вчера, много се виждаше вчера. Деца казва, тук и така мислех да се кача някъде и всички тия ниви, байри, да задържани 20-30 минути, подробно с бинокъл, абсолютно се вижда всичко. Ако има, нали, нещо, е много голям шанса да го видя без да обикалям. Само че днеска няма да мога заради слабата видимост. Тъй, пак съм тук горе, тук някъде го оставям
Там са кошутките, няма и да мога да зумна. Както и да няма значение кошутките. Там са някъде в средата. Опа. Тук се вижда, хубавото е, че когато има сняг, не знам за кой път го казвам, нали, вече само се повтарям, когато има сняг и си нависоко и имаш сравнително, нали, добър бинокъл, всички тия райони спокойно като седнеш и оглеждаш, се вижда много добре. Особено е така, както е днеска снега, един-два пръста, дори да има нещо, няма как да е затрупано и се вижда, спестяваш много вървени. А и понякога по-добре да гледаш отдалече, успяваш да видиш по-добре, отколкото като движиш, защото ти реално тук можеш да видиш, ето както се вижда, аз примерно там не мога да видя, трябва да отида, много места пропускаш. Буквално ти си жив късмет, ето се казва, трябва да се спъниш в него. Едно еленче ме усети без рога. Излезе тук от ниското от дерето, както ви казвам, както и очаквах. Усети ма. В момента съм тук на високото, почна да правя оглед навсякъде с бинокъла, се опитвам. Животното дали ме усети, дали е оплашено от нещо друго, излезе и се насочва горе. Така. Оставям го, не ме интересува повече. Ще огледам там, откъдето излезе. Най-вероятно се заслужава да бъде огледано там, откъдето излезна. Пак казвам, то няма нищо сигурно. Може да е хвърляло и при 5 дена на 20 км от тук. Но в случаето животното е елен без рога. Това искам да уточня. Чао! Тъй. Момци, може би 40 минути по-късно. Не съм се опускал. Какво се случи през това време? Нищо, кой знае колко важно. Тук в този влог отгоре, тук отдолу последно, където ви показвах един елен, който беше без рога, излезе от диарето, явно и качи нагоре. Тук в средата на блока на синура излезнаха около 5-6 кошути, тръгнаха надолу, стигнаха тук до долния синур. Усетиха бяха оплашени животните. Върнаха се, застанаха в средата на блока, елена се събра с тях и така нататък, както и да е. Там в далечината, където е мъгливо байра, от тук само, че не се вижда, там е едно жито. Продължавам надолу обаче, понеже да не губя време. Там 3 или 4 животни видях, че бягаха, опитах с бинокъла да ги гледам, доста е мъгливо, виждате нататък, не успях да определя дали кошута дали е елен. И няма и да ходя натам, животните бяха оплашени, най-вероятно има някакво движение. Тук, защо слизам долу, както ви казах, смятах да не прехвърлям дерето, пак още не съм на 100% дали ще мина оттатък. Мисля, че има смисъл, понеже тук в средата някъде, аз в момента много отгоре от високото го гледах и в момента, докато дойда, те се изнесоха, значи 5 елена, 2 без рога, 3 с рога. Тук някъде в средата излязоха, ще опитам да... Мисля, че са били в диарето да пият вода и са задържали тук, както ви казах на първото включване, какво очаквам днес, ако засека животни да бъде точно тук. Защото долу е завет. Ама ми приличат много на същата група от предишното излизане, където ви ги обяснявах, там единия къде лежи, другия, но пък нямаше шелар с тях, предния път имаше шелар. Тъй, че може и да са различни животни. Ето момци, откъде са минали животните. Тук е имената пътека. Нямаше да се включвам, но за да ви покажа вижте откъде са слезнали. Той буквално е тези животни, значи преди малко са слезнали. Са качили, слезнали са долу. Интересно отсреща пък откъде са минали. Аз честно казвам не ми съм минал от тук, но айде. Добре, ще минем от тук, пък ще се върнем от другата пътека. Много се лъзга. Ау! Ау! Казах, че днеска няма да пресичам дерето и отново го пресичам. Значи вижте, едните се движи, едното животно се отделило и е минало насам, другите са слезнали тук. Я погледна на къде е отишло.
Значи те бяха 5 животни. Пак казвам, 3 с рога, 2 без рога. Вижте. О, мале. Мале. Тъй. Вече сме от другата страна на дярето. Съответно тук той съм го огледал. Нищо не ме е съмнило. Много трудно излязох, само да ви кажа, момчета. Изкачването беше животинско. На 4 крака, двойното не работи. Една напред, 2 назад. Много трудно, наистина този път най-трудно се качих. Отказвам се, животните там на около 20 метра качиха нагоре. Ме интересуваше оглед тук в ниското. Аз очаквах, че тези животни са пресекли на обичайното място от татък. Ето се оказа тук, където слязох. Там, където минах, няма нищо. Стъпките хубаво беше тук долу да завъртя, не тук горе. Насочвам се към Бора. Днеска, сега буквално на момента реших как да действам по друг начин. Оставям ги, няма смисъл да варя след тях. Аз ги видях, когато дойдоха. Ето стъпките. Тук са задържали тази вечер, доста стъпки има. Вижда. То не е тази вечер, тази сутрин рано. Ето. Следите се заличават почти. Хубаво е да се огледа. Идеята е да гледаш в момента тук долу, нагоре, където те заминаха. Те вече бяха без двата големите. Тъй, че идеята е тук да въртиш, ако има някакъв късмет евентуално да са го сторили тук последните няколко часа или последния ден. Има вероятност да има тук. Виждате, навсякъде има стъпки и пътеки, които са сравнително пресни, са най-вероятно от тези животни. Тъй, че ще сляза тук, ще поогледам. Днеска ще опитам да направя нещо, което не съм го правил от много време. Още че там не познавам точно терена, откъде точно трябва да мина. Буквално ще импровизирам, тъй че ще ги им стъпките. Пак към дярето може би или тук някъде. Да, слизат към дярето. Много движение. И аз се тикам, за да погледна заради добрата пътека. Ох, мале, паднах. Ръкавиците в момента са неизползваеми. Целите станаха в кал, докато се изкачвам. Ето виждате колко много вода има в сравнение с предишния път. Той дяренци. Честно казвам, дори малко трудно го прескочих, защото беше по-широко от обикновено. За първи път тази година малко кадри от обратната страна. Не знам. Този път реших да се върна от тук. Успях да приплувам дярето от място, което никога не бях го минавал. Спускането беше сравнително лесно, по задник, разбира се. Качването почти на 4 крака. Нищо тук, нищо в Бора. Тук долу в тези странаци има движение. Може би от преди около 2 часа по затрупването на дирите. Снега вече наближава 10 сантиметра тук. Принципно искаме се да кача право горе. Горе вече по той да мина, обаче батериите са на малко. Тъй, че тук някъде по ръба ще движим. И ще направим обиколка, ще се качим горе, но няма да е тук. Няма никакви дири, ако някоя диря видя. Мога да тръгна по нея. Да ме изкара до някъде. Започвам прибиране. Момци. Отново
Господ Давиди беше. С извинение. И така нататък. Тук честно казано малко гледам като в необрано лози. Понеже много рядко минавам от тук. И така. Супер тихо. Тук не съм оглеждал насам. Никога не съм качвал тук от среща. Надявам се някой ден да го направя. Просто ми е любопитно да разгледам какво е. Стигал съм до отсреща, горе. Тук сега е хубаво, мога да изкарам бинокъл, мога да поогледам. Вижда се, че е мъгливо. Момци, почнах буквално косо нагоре да го качвам някъде. На средата съм. Казах, ще карам долу по ниското, обаче ми писна там, понеже нищо интересно няма. Решавам да се кача горе. Остават тук едни 100 метра, ама най-стръмното. Тук гледам има разни подрасти, които са ръбани. И трити нищо не виждам. Няма тук в момента никакви дири. Долу по ниското имаше дири на 2-3 животни. Качвам се горе и ще почна да спускам от другата страна най-вероятно. Тук виждам, че има старо движение на така и на така. Ето тук е трито. Тук е трито. Нищо долу няма. Вероятно по тези пътеки където са движили. Значи тая страна доста така само като в необрано лози, дето има една приказка. Не я знам така идеално. Ще опитам да префърля, искам да погледна оттатък. Но най-вероятно няма да сляза косо, ще продължа надясно. Той е до тук, чао за сега. Евентуално горе. Продължаваме и действаме. Вече сме горе. Искам да вървя по оттатъчния скат горе по високото. Тук е доста пресни. Вижте какво става. Тук вече е доста прясно. Доста прясно, обаче май е на кошутчица. Да. Аз продължавам по моя план. Те са големи. Тук има и големи. Хайде да видим къде ще наизкарат. Тези стъпки са абсолютно много скорошни. Били са около 4-5 животни. Лично за мен кошута. Тук е едните, другата е се. Паузирам, спирам да мълча. Ще опитам да стигна там, докъдето искам. Ако има нещо, ще се пуснем пак. Ох, че стана много гъсто. Много гъсто. Чао. Момчета, ще ви кажа нещо, от което даже ме е срам. В момента съм не на оная страна, която изкачихме байра, съм от другата страна. Оказва се, че въпреки, че тук съм идвал сигурно 1000 пъти през годините, аз горе се загубих в храстите, се завъртях по такъв начин по дирите на животните, понеже нямах и видимост горе, беше гъсто. И толкова бях убеден, че на мен не може да ми се случи тук той нещо. И си вървях така. И в един момент се оказа, вместо да съм на този край, дето байра свършва, аз се оказах на най-високата му точка, оттатък към посока дерето. Един вид, в момента един път го минах оттатък, след и отгоре съм се върнал на най-високото и сега вече почти отново обаче от другата му страна излизам срещу байра, от който дойдох и направих оглед.
тук на около 150 метра имаше абсолютно пресни дири, които идват от горен край, така по диагонал и влизат в храстите. Дирите имаше и миризма, дирите са отелени, 3 животни са вървели, са спуснали тук долу. Даже ми се щу на моменти, за това замълчах в началото на това изключване. Опитах се евентуално ако да ги заснема, не успях. Надолу чуваш се как пукат клоните. Животните са някъде там. Не мога да кажа с без. Не съм ги видял, но само ги чух и стъпките се виждаха. Тук са някъде вътре. Или са спуснали надолу. Снеговалежа са усилижат и сравнение от началото. Аз чаках да е по-добре навръщане си мислех. В момента мъглата е една идея по-гъста. Аз не исках да се озова тук в момента, но те се случи. Моя грешка. Продължавам прибиране. Ще минем най-вероятно през тук гъстака. Оттатък имаше няколко дири на самия край и там най-високото горе. Интересно, най-високото са натикали. И то пресни дири, може би са и същи животни са въртели тук. Както и да е. Хубаво паузирам, оставям нищо, куца работа. По най-бързия и най-краткия път се насочвам да се прибирам. Измръзнах, гладен съм, нито съм закусвал тази сутрин, 6 часа съм излязал. Докато дойда до тук, поразсъмна и така нататък. След уния елени, които ходих там да огледам, никакво животно не съм видял. Както казах, абсолютно нормално за уикенд, в който има лов, чуват се кучета на места и животните са много разплашени. През седмицата се засичат много повече животни, отколкото целта или неделя. Поне аз това правя. Ето тук някакви стъпки от и най-вероятно от сърна. Слизам тук надолу, няма да мина през самия блок косо, няма смисъл. Момци, има нещо различно от това, от което като дойдохме. Значи, ето тук долу аз не мога да я покажа, обаче е много вършално, тук са минали животни. Когато идвах преди около, може би час-два, да, със сигурност е над 2 часа, то не е час. Нивата не беше огазена. Минали са, вау! Мале, пак ще да прибия. Минали са животни, паузирам, оставям ще мина да погледна. Оттам той би ми почти пътя ми там, така че ето, времето се влушава. Снега става все по-дълбок. В сравнение с сутринта. Ето виждате, сутринта са 2 пръста, сега краката ми поне 10 санта. Почна да върви по-трудно. Да, е там където черней, там е имало някакво движение. Чао! Стигнахме до там, дето са вършили. Варя в момента по техните стъпки, защото са в моята посока. Доби така. Излиза от лозята и се насочва посока дерето право надолу. Тая сутрин минах тук наблизко, нямаше ги, са навръщани. Значи сутринта са били добитъка е бил вътре. Както очаквах ви, че ще лежат някъде в снегата и на завет. Най-вероятно са оплашени, понеже тук някой път се провежда лов. В смисъл такъв птичи, фазан, мазан, не чакал, такива простоти. И най-вероятно е имало нещо. И са лежели и са дигнати. Тъй предполагам, както и да е, може би едно от последните включвания или е последното включване. Взями. В момента снега буквално така ми идва странично и много трудно ми да се прибирам. В момента е там да видя на 50 метра един кокъл, ще го оставя, ще мина и ще замина. Толкова вече стана гадно времето. И така нататък. Преди малко бях там от среща горе, от тая страна, от оная страна, там в далечината горе, не горе, до средата съм стигал. Тук бях, оттатък бях и на много, просто много комент.
Но комент не ви препоръчвам, не идвайте, не си губете времето. Спете си по едно вино, нарежете си суджука и там вече нататък няма да учат. Момчета колебая се дали да не мина през пътя или да карам тук през блока. Виждам, че тук е доста кишаво, зато избирам царския път. В един момент може да мушна надолу през гъстото, ако някой дири има и така нататък. Виждате, целия станах. Самото яки почна да замръзва, напълно мокри са вече. Аз съм в момента съм с един вид летен камуфлаж. Избягвам да вземам зимните, понеже много се спарвам с тях. Обаче те спочват много бързо, когато е такъв кишав дъжд. Да са мокрите така. Аляска. Да ти се не види Аляската. Чао! Чао, нямаме ръкавици, понеже са на мокри паданията там по дерето, където се изкачвах. Ръкавиците са абсолютно мокри и така нататък. Чао, момци, не знам. В принцип правях планове утре да изляза, обаче утре няма да дойда тук, днеска съм разочарован. Чао! Ето пресни дири. От лъв нагоре са минали. Знам, че тук има движение, знам, че лежат, но то е... Как да стане? Как да го нацелиш? Така. Оставям до следващия път, може би.